слушате, Пенко не търси принцеси, щото вече си има кралица Несли. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Пенко се прибира при Несли. Кралицата Пенко не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Несли ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Пенко не играе с момичета, той вече си има Несли. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Той е последното ниво, Несли го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Е душманен ги як ровела, Ма нашти оле те пераве. Е душманен ги як ровела, Еракля нашти Тересена. Злобарите си лаят, Ама Пенко и Несли не спират, керванът си върви, а слабите остават да гледат. Пенко не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Несли ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.